Здравейте, поздравейте, аз съм Николай и съм малко болен. Не е болен, ами хремав, да се каже. Днес играем в серверът, който е най-якият сервер на света. Сега ще скочим на PvP на този. Гледате ли са? Бай, сори. Няма да му скачаме на PvP на този. Сега ще си отидем в хомо и ще направим някаква простотия. Кажи хай на тубата. Кажете си на YouTube канал за абонат. И сега отиваме в интернет и сега копираме туй. И сега копиране. И сега го слагаме тук. И сега... Чакай, що не става, бе? Разбирам, що не става. Кажете си на YouTube. Да. Ние трябва постоянно да сме спитка, затова взимам всичките. Чакайте, аз имам Kit Potions. Уй! Ти си лайно. YouTube, умрете. Да бе, човек. Да бе, гаси цензурните думи в клип. Абе, тука прогеймър. Въй, човек. Този прогеймър гаси цензурните думи по време на клип. Пише YouTube, умрете и малко нецензурни думи. Давай, защото аз съм в клип и не мога. Мога да слагам и надписи цензурата. YouTube не струва. Какво пишеш, бе, човек? Аре, ела ми на PvP, бе, човек. С VIP метиш ми на един удар. Фуй 5 лева, айде скачай ми на PvP, от тук те виждам. Айде, бе. Браво, Дейвид! Вижте как се прави, бе, момчета. Oooo! Изяща. Абе, не виждаш какво пише, бе. Ами... Да, бе. Ей, той значи. Да. И на това е, момче. Защото... Временно заглуши, защото спри са. Сай вазеше ми. Yes. Чуваш ли, че викам? Да, чувам те. И какво? Викам какво? Викаш какво? Викаш. Тук насочил съм камерата нагоре, защото забравям да спра тази камера. Трябва да питам къде спира или да поразгледам. Абе, стига с тия цензури по време на клип, бе.
Кой казва тия цели? Слушай. Аз? Защо? Абе, Защо? защото? Абе, защо сте включили PvP-то, сега ще ви изтрепа. Внимавай. А? От вторник вече си на пияно. Не знам. Вторник и четвъртък от 2:15 трябва да си при госпожата. Не знам. Какво знаеш? Вторник и четвъртък. Абе, що бягаш? Четвъртък 2:15. Да. Отивам да претрепа Дейвид. Отивам да претрепа Дейвид. Влез ли да Що бягаш? Абе, бягай! Бум-леле, праснахта. Бо искам си направя такъв меч като на Викисто. Бум-леле, праснахта. Абе, що бягаш? Защото ми е кеф. Знаеш кое е само 3